Здравейте, аз съм от България. Преди 8 дни дойдох в Истанбул за трансплантация на коса, ревизионна ринопластика, фейслифтинг на горната част на лицето. Посрещнаха ме на летището, както бях преди това се писахме с Руменса. Всичко, което тя ми беше обещала, се случи точно така, както ми беше казала. Посрещнаха ме на летището, докараха ме в хотела, ме настаниха. На следващия ден отидохме в болницата, направиха ми нужните изследвания. След това дойде екипа за трансплантация на косата. Всичко мина много бързо, даже не очаквах да е толкова бързо. Работиха толкова професионално. Може би за около 5 часа беше цялата процедура. След това се върнах в хотела за почивка. Следващия ден имах почивка и на по-другия ден, т.е. на третия ден, ме вземаха сутринта рано и отидохме в Northwestern Clinic за носа, за ринопластиката и за фейслифтинга, който се направи същия ден и двете операции. Беше много спокойно. Аз бях много спокоен. Операцията продължи може би около 3 или 4 часа, нещо такова. След това се събудих в болницата. Имах малко така болки тук за блефаропластиката, която ми направиха на очите, но тя отшумя може би за около 3-4 часа. Почти не изпитвах никаква болка. На другия ден ме изписаха от болницата, прибрах се в хотела, почивах се може би около един ден и на последващия ден си ходих из Истанбул на шопинг, напред-назад, всичко беше съвсем нормално, не изпитвах никаква болка. Искам да кажа, че съм изключително впечатлен от грижите на Руменса и на целия екип, който се грижи от самото настаняване, посрещане на летището до самия край. Те са изключителни професионалисти и може да им вярвате на 100% за всичко, което ви кажат. Абсолютно много професионално и много човешки се отнасят с хората, които идват за операция тук в Истанбул. Доктор Толга Аксан е, може би за мен лично, той е вълшебник. Той прави невероятни операции. Аз имах среща с други негови пациенти. Имаше една пациентка, която беше на може би около 70 години. След фейслифтинга аз си давам може би 45 най-много. Доктор Толга Аксан наистина е изключителен хирург. Когато говорихме, обсъждахме как ще се стане моята операция, Руменса ми посъветва да се оставя изцяло в неговите ръце и не съжалявам, че я послушах. Той направи нещо, което аз дори не съм очаквал. Надмина абсолютно моите очаквания. И сега аз имам така наречения мечтан нос и всичко мина перфектно. Затова смело действайте и елате постигнете вашите мечти за външния си вид.